мислите, че ще сте на място, където земята след секунда ще достигне и ще ви настигне. Допускате, че ако ви отпратим в наминалото мрака, там където е била земята преди секунда да ви чака, всичко ще е изключително удобно. Да, но случващото се разминава с очакване подобно. За разбирането е прекомерно, но времето пише далеч от равномерно. Понякога преплитат се потоци, за чието действие пишат се уроци. Отново и отново, но стремглаво изкача все още нещо ново, за което познанието при по-обстойни условия ще е готово. 6 до 1, вселената лети, а времето забило е пети. Време към пространство да се съпоставя, доста условности обставя. Дори в близкия секунден обхват се получават при захват отклонения от 300 000 километърни измерения. Когато скачаме през години, ескалират още по-драстични картини. Времето образува многостенни коридори, които трудно изчисление може да пребори. Но ние нужната информация си набавяме и се справяме. В състояние сте да си представите какво може да направите. Милиардогодишни скокове или елиминирайки всички срокове. Обикновено във вакуума бием, ала и успехи с задоволство рием. Макар и с позиции лабилни, получаваме резултати рентабилни. Но и сега връзка синтезираме, която стабилизираме. Създаме подобна планета от дълбините на космоса отнета и така под наш контрол приета. И понеже става дума за времеви коридори, много може да се стори и всеки проблем да се обори. С достатъчно налични фрагменти се получава възможност за градатор елементи. И далече от злина, че планетата е повече от една. Вярно, че все едно от изтребител да се катапултираш и след миг в кабината на друг самолет да се намираш. То на ден по няколко планети откриваме и търсенето в нарастващ темп покриваме. Вие сте цяла чета от изключително умни хлапета. Зная, че за вас подобно колонизиране е близо до иронизиране и ви изглежда абсурдно, но съзнанието ви със странното е будно.